Ти си най-голямото копие създадено от тази вселена, брате. Дано майка ти да не те обича, брат, да те застреля на едно място. Кучето да те изнасили в газа. Но конкретно място, защо? Защото игрите я бъхат с още горен да постоят транзична, на нулата ще остава, брат. Ай, какви са тези топи реклами, бе? Мама ти тупо! И къде бяха се? Защото имаш тоя айтъм, педерас, ти биш Ability Power. Стига, пак се пасня, бе! Това ми са ни чека. Отпоява ли? Ало, бабо? Кой тъм? Че стисна ръката и му съкна. Айде бе! Айде бе! Сто не се хуби! Пойма се! Как съм отчита твой сърът си на голову?